Da se ispravim. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни твори врата на това посветено място да се събираме в Твоето име. Господи, тук се призовават Твоето име и от други човеци, от свещеници, православни, всякакви люди. Ние знаем, че Ти си на всяко място, където двама и трима са събрали Твоето име и вярваме, че Ти си тук посред нас с Твоето. Бъди милостив към нас, прости греховете ни, очисти ни всяка неправда и помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Амин. Господи, молим Те за нашите брати и сестри, които не могат да дойдат, които са по болнични легла, които са по домовете. Молим Те за сестра Мариола сега и цели бъбреците, има проблеми с бъбреците. Смили се за Марта и за Николай, моля Те за Цецка и Николай, молим Те за Розала и нейната дъщеря Кристина, милост за Темирушка и нейните дъщери, Емилия и Кристина. Господи, в тия домове е много трудно, молим Те, смили се за тия сиромаси, молим Те за тия душички, Господи, изведи ги на светлина, да могат да видят истината и светлината. Развържи ги от насилието на дявола. Молим Те също за това семейство в Пещера, благослови и бабата, и майката, и дъщерите. Помилвай ги, Господи, смили се за тия, които пътуват, които са в Германия, в Чехия, в Испания, в Португалия, в Америка, пръснати по целия свят да се изкарват прехраната. Пази ги и помагай им, Господи, молим Те за Антоанет, промисли и за него да върне заемите и да се прибере в България. Благослови и сестра Цецка и нейния син Иво. Развържи го от алкохола, Господи, сили му дай, сам не може да се оправи. Моля Те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце и помилвай и изпълни ни със силата си, души святи. Молим Те, изпълни ни със силата си, който от нас има нужда от и царени, и царява, и който има нужда от изобличени, изобличавай, който има нужда от насърчение, насърчава и молим Те за тази наша сестра, която за първ път идва между нас, предстои операция. Господи, ние знаем, че Ти правиш чудесни и безкръвни операции, свидетели сме на такива и царения. Молим Те да я докоснеш, да я развържиш, да я цариш и лекарите да се чудят. Молим Те и за тази жена Априлия, при която бехме с нощи, помогни и извърни идолите си от дома си, да очисти дома си, за да има резултат. Амин. Господи, съжаляваме, почти всеки дом на Христа ни е пълен с разни идоли, донесени от Африка, от Мексико, от Турция, откъде ли не са напълнили домовете си. Ние Те молиме, Боже, смили се на тях. Не знаят какво правят, те искат да се похвалят, че са били там и тук. Ние Те молим и да им дадеш сила да изхвърлят боклуци от домовете си. Смили се за тази жена и помогни, днеска тя заминава в болница Пловдив на лечение, бъди с нея, придружавай я. Бъди с нас сега, ние четеме Твоето Слово и особено откровението на Св. Иоанн Богослов, което за много хора е затворена книга и затова Те молиме, пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно. Това, което говорим е да сме убедени и да вярваме, че всичко това, което Ти си говорил на Твоя апостол, рано или късно ще се изпълни и то се изпълнява дори в наши дни. Затова ни дай сили и помогни ни да избегнем все, що има да стане, всещо, което е пророкувано, да избегнем и да се явиме пред Твоя престол. Господи, без да се посрамиме, благослови ни, помилвай ни и благослови България, народа на България,
Господи, съжаляваме за това, което чуваме и виждаме около нас. Тъмнина и мрак и пълно незнание и неразбиране на Господните истини. Ние те молим, Господи, да чуеш молитвите на църквата си, България да бъде въведено вероучение, да бъдещите поколения да върват и да ходят в светлината, а не да се препъват в мрака. Господи, смили се, дай ни такива управници, които да имат страх от Бога, които да не лъжат, които да не крадат, които да обичат своя народ. Слава да бъде името ти. Благослови това наше събиране, бъди с нас и ни дай благодат за хваление, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва, благодариме ти, славиме те. Свята Тройца, един Бог в три лица, поклон на святото ти име. Амин, амин, амин. Слава Мариола, един трактор червено осветен от кабина. Слава Мариола. И когато казва да благословиш събранието, Господ, един диригент. Добре, това не е като проведение, обаче, като са моли за заключение, и след това за управниците, ми идва такава мисъл, че нечестивите човеци не могат да въведат заключение, защото те са слуги на лукавия. Ще върнат разкрити нечестиви глава. Значи трябва да има... Добре, ще може да кой е това? За сърце, за тъстана ли съм? Тъстана ли съм? Да. А, не, самия аз е ли за тъстана? Не, не, за тъстана. На жена му, на мене. Добре, после като се моли. Защото ти спомена, подари ни Господи, правите и правите, които да лъжат. Е такива, като ни подари, тогава са мене вълчение, защото тия нечетивите човеци не могат да го вират. Те това си могат, това се правят. Нали за това се молим, брат Христо, в бъдещите избори да се изберат честни хора, които не крадат и които не лъжат. И те, които не крадат и не лъжат, ще въвърдат и вероучение. И само страх от Бога ли? А могат нечестиви да стават честиви. Могат да се променят и да се вярват с Христа. Ако пожелаят, това е тайна. Това е тайна, ама и ние сме виновни, защото не сме им казали. Да. Вие не сме им казали. Аз им пиша в интернет и пиша. Покайте се, защото всяка неправда е грях. Ама тя не слуша. Кажете една песен, която я знаеме. Тия песни, които ги знаеме. Тук е, тук е. Тук е. Ти се показваш какво... Боже Господи, прости ми, моля те се от душа. Суди разум, благодарим, да не мога да греша. Тестът ми първо и като е айде, казвай, казвай. Текста казвай. Не страти ви речи молби, нито без ние живота ми. Сами Yeah.
всичко в Тебе има мое све. Наред с твоята песен. Да, тая няма мелодия. Това е детската молитва от Иван Вазов, ама няма мелодия. 514. Резервния вариант. Жив е. Смъртта той победи. Жив е. Господ Бан се яви, жив е, със слава окръжен, ще води нас живовашен. Не родът те злодейски, повиснаха на кръст, страдания и мъки, там бе търпя за нас. Борбата се съдяви, оттам му кръста нам. Но горе ги не мувала. Жив е, смъртта той победи. Жив е, Господ Басе. Жив е, със слава окръжен.
А що, казвайте друга песня. Yeah.
някакви, каза, проблеми има, догматически. Завет, закон, заповед. Завет, закон, заповед. Това не е догматически въпрос. Не е това. Не е догматически въпрос, а имаме проблеми с разбирането на закона, Стария завет, Новия завет, тяхното единство. Какво почва от завета да не продължи? Завет какво е? Какво е закон? Какво е заповед? И тук са близо това като врата. Завет е това, което разпространяваме тук мирния договор. Господ предлага мир на човеците. Целият свят е във война с Бога. Човеците сме във война. Бог казва, ако искаш да ти е добре, прави това. Човекът вика, няма да прави. И като няма да правиш, няма да ти е добре. И той предлага. Предлага ни мир. Нали? И тая война да престане, защото знаеме кой ще бъде победител в тая война. Нали? Явно Бог ще бъде победител и населението на земята ще бъде изтребено, в крайна сметка. Сега четеме в Откровение. Една трета от населението на земята загина от тия порази. Имаме 7 милиона на милиарда, направете сметка колко ще загина 8. При тия порази. 8. Е. Доста повече. Ще речеме, че са 9 тайни. 3 милиарда ще загинат. Защо? Защото не искат да сключат мир с Бога. Не искат. Ето ние ходим и сега вчера бехме, няма да ги осъждаме, жената толкова знае, разбира. Обаче това е във всеки дом на християни. От Йерусалим картина с Аллах е велик и Мохамед е негов пророк. И това се дива в домовете на християните. Защото са ходили в Йерусалим и трябва да се похвалят, че са били в Йерусалим. В това в царето. Или нещо друго. Или разни маски от Мексико, от Африка, от не знам къде. Постерите разни маски, на тия маски са на шамани, на не знам какви си. И това е мерзост пред Господ. Мерзост. А ние четем житията на светиите, че някакъв младеж българин само са го обрязали и той е умирал от ужас, че са го обрязали. Колкото са го обрязали, Исус е бил обрязан. Но по този начин декларира и умира и декларира, че той е християнин, няма да приеме ислям. А ние какво правим сега с тия маски на шамани и на какво? Това са идоли, разберете го. И не може Господ да благославя тия домове. Не може. И се държат така. А защо се държат за тая маска, да речем? Защото духа ги държа. То е едно парче там, желязо или нещо, дърво или нещо друго. Нито може да ходи, нито може да говори, нито. Обаче народа ни е от тая суета, нали? Че е ходил там, че е бил не знам къде е, че еди какво си е донесъл. Абе, махнете ги тия буклуци. Добре, ти ги махна. Книги. Не може християнин да държи в дома си Дан Браун. Не може. Там е хуля против Господ Исус Христос. Това са измислици, че Исус се е женил за Мария Магдалена, че имал деца и не знам какво си. Това не може да седи в дома на християнин. Не ви пипай книгата. Лежи парализирана и вика, не ви пипай книгата, да димаш. А тя не може да стигне до книгата? Не може, ама той е пипна. Па няма ли да се молите за... Ма няма да се молите, за какво да се молим? А когато живееш с човек, който не е вярваш, има такива книги, какво правиш? Той със 7 стати не може да ги изпълни, защото ти е дете, примерно. В моя случай. Значи, не ги харесват тия книги, обаче изхвърляш ги, това е. Не може да ги изхвърляш, а той ще бъде там. Ако баща ти ще му изхвърляш ли? Ама и скандал да ти дигне е по-добре за него. Не става, това е негово, аз просто... Не само това, вижте, без да искаме, нали, бехте сестра и подарила на Пачо една...
настрани и ходжа и хитър Петър ли беше? Аз съм вече от тази книга. И не е имало такива... По-рано, да, по-рано. По-рано не е имало такива покуси. И не иска да изсвърли Бога. Изсвърли, месец имена. Абе, не знам къде. Абе, добре, бе, ако има змия в къщата ти, ще я намериш ли да изсвърлиш? А това е по-лошо от змия. Змията ще охапи, ще ти изсърят. Обаче, ако детето ти почне да изговаря тия хули против Исус, против Дева Мария, против Света Богородица, какво става с него? И е така. Хората се люшкат и чакат Бог милостив. Бог добър, Бог милостив. И това иска Господ да сме в завет, в мир с Бога. И Той поставя условията. Всеки човек, който мрънка и пита защо роптае пред Бога. Защото Той е Господар на Вселената и Той определя правилата. Не ги определя аз, нито брат Христо, нито Падшо. Бог определя правилата и Той казва, а ако искаш да ти е добре, прави това. Не, няма да прави. Посяга да бие баща си, оня мрази и майка си. Еми, няма, не може. Не може, това е положение. И страдаме. И после питаме защо. И трябва да бъдем в завет с Бога. Ние сме сключили този завет, нов завет, като сме приели Господ Исус Христос за Свой Господ и Спасител. И аз си спомням часа и деня, когато греховете ми беха опростени. Аз се усетих и настана мир в душата ми и ми изпълни сила и благодат. И знам, той е момент, но той не е достатъчен. Господ казва, който стои до край. И много християни забравят думите на Исус. И аз не съм ги чул никъде по Авоните тия думи. И старайте се да влезнете през тесната врата, защото мнозина ще искат да влезнат и няма да успеят. Не, че няма да искат, ще искат да влезнат и няма да успеят. Защото са немърливи за спасението, защото си вършат какво си искат, проповядват фалшиви учения. Еми какво толкова проповядваме? Обаждат си от провинцията разни пастири. Проповядваш ли, че Света Богородица е родила още 4 синове и 2 дъщери? Еми да. Е, къде отиваш? Къде си тръгнал? Е ли нещо друго? От наша страна се изиска чисто и пълно Христово Евангелие. Такова каквото е. Да се говори такова каквото е. Тогава ще бъдем одобрявани, защото ще изпълним Неговата заповед. А Неговите заповеди са толкова лесни да обичаш Бога и ближния както себе си. Да го обичаш, не да го мразиш, не да го убиеш, а да го обичаш. Да обичаш съседа, да обичаш такива, които са хората, не да ги поправяш, защото грешката на християните е това, че всеки поправя другия. И една бъркотия става, това поправя, това оня поправя, оня така, не така, иначе себе си оправиш. И като оправиш себе си, нещата се оправят. Нещата се оправят. И Господ действа. И така, той е мирен договор с голямо обещание. И аз го вярвам, защото съм го видял изпълнен. Нали? Това обещание, това е универсално лекарство за всички болести и рака, но има условия да се приеме от сърце, не формално. Когато се приеме формално, няма да стане. Бог иска от сърце да се приеме, от сърце да се отречеш, не формално. Отричам се от банка, отричам се от астрологията и вътре наредени зодиите. Къде си се отрекал, като зодиите си там на стената? Къде си се отрекал? Разберете го, Господ е много ревнив за тия. Ядат бой евреите толкова години, векове ядат бой заради, точно заради тия работа. Не за това, че блудстват, не за това, че крадат,
а за това, че разни идоли си набират там и се кладат на те. А кога един човек е залепен за един идол? Тогава, когато не може да се откъсне от те. Не може, той е вързан. Не може да се откъсне. Не може да се откъсне и затова там ги държи лукавия, вързани, заповед. Нова заповед ми дава, една заповед има. Една. Да се обичате един и други. Да се обичате. Това е заповед. Не да се мразите, а да се обичате. Обаче, трудно ни е да обичаме тоя, който ни краде. Ема, да, ама Господ иска да го обича. Аз съм ви казал примера, нашия дядо. Отишъл за стока, имал бакалница и поставил брат си там да пази бакалница и да продава. Обаче брат му вземал на един чувал захар и си занесъл чувала захар дома, а чувала бил скъсан. И от бакалницата до вратника му една дира. И баба викала на дядове, я виж кой е направил брат. Е, какво е това? Какво е това, че му е направил? Децата на брат ми ще ядат тая захар. Децата на брат ми, не да си карай да се бие. Или некой откраднал нещо. Кой казваше за един случай там, че дошъл да... Майче, татко му разправяше някакъв. Той да имаше един крадец там от субсидия, той тръгнал да взима нещо и баща ми излезнал лък и той да е вечака да ти дигнаш и изхиляваше, да ти подигна да го занесеш. О, па Иван, аз съм се объркал, мисля, че съм вкъщи. Е, как си вкъщи и къщата ти е пет къщи по-натам. Може ли? Може. Може. Но ние постоянно роптаеме, когато постоянно мрънкаме. А точно това Господ го казва. Роптани. Затова наказваше израптани. За тия роптани. И път-пътът си им даде и ангелска храна ядоха, и вода пиха в пустината, и всички постоянно мрънкат, и постоянно роптат. И ние сме същите. И ние сме българите, сме постоянно негодуваме, постоянно роптаеме. Е, съгласен съм и мен, когато ме лъжат, не ми е приятно. Гледам и ме лъже, не ми е приятно. Но въпреки това, Господ иска Той, дето те лъже, да го обича, защото има една душа безсмъртна, за която Господ скърби и иска тая душа да се спаси. И какво да направим? Да му кажем, да го изобличиме, ама така, с кротък, с приятелски дух, не да се нафърляме, да го удърме или да го биеме. И така да се огледаме. Какво беше? Завет, заповед и постановление ли беше? Завет, закон, заповед. А, закон. Еми, закона също не може да се измена закона, щом като е даден от Бога закон, този закон трябва да се спазва. Но се оказа, че всички сме негодни и в 13-ти псалом казва, всички се грешиха, купом негодни сталаха, извършиха гнусни дела, няма праведен ни един. Няма ни един. И когато някой каже, аз съм праведен, прави Бога лъжец. И понеже не лъжаха, не че закона не е несъвършен, Бог не може да даде лоши закони. Той е дал добри закони. Първата заповед е да обичаш Бога, втората да нямаш идол. Обаче човека си има идол. Един колата му идол, друг жена му идол, друг не знам. Внучето му идол и така, всеки си е създал някой идол. Да не произнасяме на празно името на Господа нашия Бог. Правим ли го? Правим. Много често оба по евангелските църкви се нарушава точно тая трета заповед. Бог
казал, Бог казал, Бог ми казал. Бог не му е казал, той си минава по някаква мисъл през главата и той вика, Бог казал. Бог казал, Бог се могъщия, Бог казал. И не си дава сметка, че нарушава тази зала. Ние бехме в Израел. Аз това го казах миналия път, като бех и брат Лазар вика, това не е така вече, това не е така. И сестра ми ще ви кажа дали е така. В събота край замира Израел. Замира, няма движение. Некоя кола се движи и тя не е на еврей, тя е на арабия или на българи, или които нарушават. Казаха ни там нашия ескурзовод, в събота не снимайте, защото те го чита снимането за работа. Да не би да някъде да изведете боя. В събота не можеш да натиснеш бутона на асансьора, това е работа. Намира всичко, празнува всичко, изпълнява тая заповед. И добре ли прави? Ами апостол Павел казва, който пази съботата, за кой я пази? За Господа. За Господа я пази. Сега ние сме свободни от събота. Обаче за тех това е заповед от Господ да се изпомнят, че ги извел събота от Египет. Такава заповед трябва да има и за нас. Че на 3 март сме освободени от османско робство. Обаче този 3 март се празнуваше по време на комунизма. Вика, това е царът, там руският цар е имал и перски намерения. Верно, и перски намерения, но нали сме освободени, нали може да българи да се забираме, да живеем. И така нататък. И петата заповед, почитай баща си и майка си, за да ти е добре. Почитай го, да му кажеш тате. Татко, тате, аз там като ученик вече 10-11 клас, нито едно уче не казваше тате или татко. Стария, моника, не знам какви е такива деца. И после страдат. Ами разбира се, че ще страдат. Нарушава се тая заповед. Да почиташ баща си. Старата, стария. И страшно ли е да му кажеш? Нашия баща, като кажеше тато, тато, за баща си, нали за деца баща? Тато. С любов, с почитание, с страхопочитание. За да ти е добре. И трудна ли е? Трудна ли е тази заповед да почиташ баща си и майка? Трудна е, за някой е много трудно. Защо? Защото учите, че баща му не заслужава почит, не заслужава уважение. Сега на сестра ми се обади там. Нали, при баба си и казва, чичо е ударил. Ударил майка си с един стол, тя паднала на земята, тая е с инсулт. И какво става този човек? Ами болен и страда. Ами ще страда. Не може да посегнеш на майка си. Не може заповед от Господ. И най-нарушаваната заповед е не пожелавай. Не убивай, не кради, не лъжи, не лъжи свидетелство, обаче не пожелавай. Никола, ни не пожелавай, ни къщата, ни това, ни онова. Не пожелавай, ни жена, ни мъж, нарушава се масло. Търсете първо Божието царство и кола ще имате, и къща ще имате, и всичко ще имате. Ако търсите Божието царство, другото Господ го е обещал. Така че тия неща имате думата вие да кажете, брат Патрикове е завършил. Богословия, има други богословия, ако има, имате друго мнение. Затова дойде Господ да каже, с тия две заповеди се изпълнява и закона и пророчество. Обичаш ближния си, ние не можем да си представим Божията любов. Гледах една конференция на пастир Бойки в Германия, когато Бог му говори, казва, моли се, за тоя есесовец,
който е избивал евреите и ги е хвърлял в пеща. Господи, как да се моли за... Моли се! Моли се! А той излезе там пред Соломона и каза: Боге, съскът, пълен съм с змии, пълен съм с бесове, пълен съм, моля ти се, моли се. А Господи, как да се моля за този убиец? Моли се! Моли се! И той се моли за него и този човек е: Свободен съм! Свободен съм! Освободен! Чудни са Божията, Божията милост и Божията любов. А ние не мога да простиме. Комшията ни казал нещо на криво, не мога да проста. На това не мога да проста, на оня не мога да проста. И сега, сега ли е прошка или с нощ? Цяла седмица. Цяла седмица. Ще ни прости. Трябва всеки ден да е прошка. Да се огледаме, има ли хора, които не сме, не сме и простили. Защото такава е заповедта на Господ Исус. Ако вие от сърце не простите беззаконията на човеците, и Господ няма да прости вашите. Но ние понякога казваме, че прощаваме, но всъщност... Понякога казваме, че прощаваме, но вътрешно се разпомни. Да се спомняме, дай го. Ама точно това е най-страшното. Свети Йоан Кронштадтски казва: злопаметството е печата на антихриста. Помненето на злото е печат на антихриста. Много хора са запечатени и те помнят злото, което им е направено цял живот. И аз помних едно зло, което като дете ме удари един. Аз извикам, ай, вика, ти защо си бил моя Иван? Пу, тук ми разбизаме. А аз не съм докоснал Иван. Не съм го докоснал. Обаче, некои ме е на клевета и не мога да му проста цял живот. И дявола ме държи за него. И накрая Господ ме освободи, като ме попита: ти други деца бил ли си? Викам: бил съм, да. А бащите им биха ли? Не са. Е, бащата на Иван те наби заради друг. И му простих, ама от сърце му простих. Защото ние мислим, че сме невинни. Тук не е грешно. Аз винаги, когато страдам несправедливо, защото сме се случили невероятни невъзможности в България, нали, на съд и на съдейство, никога без да знаеш защо, случвало се. Винаги се сещам, че всъщност Исус умря на кръста невинен. На тази земя ние не можем да очакваме справедливост. Той умря също невинен. Той знаеш ли защо умира? Ама няма невинен, невинен, само Господ. Той единствен е ти си праведен, Господи. Те единствен. Да. Свети, кой беше? Ефрем Сирин. Ефрем, да. Ефрем Сирин го арестува. Там преспива при едни овчари и през нощта разбойници идват и открадват част от овците. И Ефрем Сирин го вкарва в затвора. И той се моли, той е светец. Нали? Господи, ти знаеш, че аз не съм участник в кражбата на овците. Не съм откраднал овца. Защо сега ме вкарава в затвора? Защо допусна да съм в затвора? И Бог му проговаря: Ефреме, сега не си в затвора за овците, а за кравата. Помниш ли, като младеж познахте една крава и изядоха на едни сиромаси кравата и изядоха зверове? Затова си в затвора си. Не може да се оправдаваме пред... Аз съм невинен. Нема невинен, брат Христо. Нема. Нема и ти не си невинен, и аз не съм невинен. Това го изповедаме. Грешни си. Той иска и виновен, ама да не пати. Ако ти му обеща, ако изповедате грехове, че той е вален и правен, да не прости греховете. Какво значи да прости? Да го фърне в Бог, да го забрави. Така е. Ама ти прощаваш ти на... Тия там топлофикация. Аз не прощавам, обаче изповявам това, че им прощавам, но не мога да ги обичам както Господ иска, но като помисля къде ще идат, тогава вече тая... Прощаваш и ми прости, брат. Прощаваме, защото те не могат друго да правят, само това мога да правят. Знаеш ли какво трябва да направиш? Да отидеш
отидеш при шефа на топлофикация да го прегърнеш, прощавам ти, това е. Чакай сега, дай да не прави вицове си. Не са те виновни, има други. Как ще му се отрази? Как ще му се отрази на това шеф? Как ще му се отрази? Ще каже веднага. Веднага оправете на Христо парното там и го закачи какво вече. Значи има това, да го направиш хора, че го напъщата мала Агне, ето както този пастир са му потрошили керамидите и той ги е поканил и ги е нагостил. Е, вижте голяма работа. Аз между другото точно сега съм влизала с Библия и разни хора. Те ми правят вина, аз ти ми носа на Библия, казвам, ето някой ден може да имате нужда. И забелязвам следното. Значи има два вида хора. Има хора, които се стряскат, замислят се и може би някой ден нещо може да става. Но има хора, които знаят какво правят. Те са наясно къде се намират, знаят за кой работа, знаят, че са с брадо. И са много добре наясно какво вършат. Ами вижте какво знаят, но ние с Димчо видахме един такъв, дето знае. Сатанис е бил някакъв втория, не шефа на сатанинската църква, те я наричат църква, а втория след него. И му е дошъл такъв. И в Пусе тук има черни звезди, татуировки черни звезди, това им са. Това им е властта. Ако погледнете на иконата на Света Богородица, тя има три звезди. Две на рамената и една на челото. Това е върховна власт. А такъв, който е с три черни звезди, той е шефа на сатанист. А това момче иска да се покае. Той е знаел, че служи на сатана, знаел, че отива в пада, знаел всичко, това е наясно. Обаче идва един момент, когато се замисля и казва, искам да се покая. Искам. Ще се разбрал, че има един по-голям от него. Искам да се върна. Неописуем ли се пътищата Господни? Така е. Неведоми. А, всички. Неведоми са пътища. Сега въпросът е дали ние трябва да пазим и да спазваме закона. Не може. Много хора казват, ние сме в Новия Завет и сега, да, е кради, лъжи, няма проблем. Има проблем. Не може кръците, лъжците, лъжи свидетели няма да влезат в Новия Йерусалим. Последните там стихове на 22 глава ще ги намерите. А вън са всички, които обичат лъжата и лъжат. Които обичат да лъжат. И тия, които лъжат по телевизия, по радио, по разни трибуни, лъжат и мамат народа. Хубаво каза Ангел Ангелов, свещеник Ангел Ангелов. Вика, България е закъсала, защото църквата е виновна. Църквата не възпита достойни управници на България. Църквата не възпита хора, които да не лъжат. Исус никъде не казва, а те лъжат. Напротив казва, трябва да се изпълват. Аз не дойдох да разруша завета и пророците. А да изпълват. А да изпълват. Така е. Така че Исус не казва за помните. Казва до последния ден всичко. Никой една йота. Това е друг проблем. Говорим за възпитание. Става въпрос да за други неща. Той дойде и го изпълни. Той го изпълни. Единствено. Да. Единствено. Единствено. Но човек, който каже, че не е нарушил. Сега. Аз познавам такива хора, които стриктно пазят събота. И в същото време си блудстват и си прелюбодействат. Е, каква полза от събота, че пази събота? И тук има хора, които могат да потвърдат, че е така. Такива хора. Или лъже свидетел. Отива пред съда, ние сме свидетели на една жена, която е отрезаха крака. Мъжа и Бог и цари крака и на нейния крак го отрезаха. И накрая, след като я отрезаха крака, ние я питаме, сестър, нещо си изгрешила, бе, не може така. Ние се молим, няма резултат. И накрая вече, след като я отрезаха крика, тя изповяда, че
когато са се делили там някакви ниви, ниви, които не са на брати, тя е казала и той е казал, че са негови, и тя е потвърдила, че са негови нивите. Обаче съдята, понеже е знал, че тя е вярваща, казал да донесат една Библия, донесе една Библията, сложи си ръката на Библията и кажи сега, негови са нивите, и аз казах, негови са. И ме заболеха краката и ми отрезаха. Това е лъжа си, а негови ли беха? Не, не беха негови. Тя е знаела. Е, знаела е. И какво като прави събутата? И лъжа свидетел. И какво? Така че, понеже става въпрос за съботата, искам това да ви кажа, че ние видехме евреите пазят събота и то съвсем сериозно. В събота не се работи, почива се, събират се, ядат, пият, първо отидат в синагогата на молитва и така нататък. От петък вечер от зала и слънце. Щом зайде слънцето, вече са в почивка. Вече са в почивка. Но апостол Павел пише, един пази един ден, друг пази друг ден, Бог приема един и приема и други. А за трети всички дни са еднакви. Бог приема и некои. А вместо ние, ако сме решили да пазим неделя или събота, да си пазим неделята и да си пазим събота, ние искаме да наложим на другите да пазят това или това. И тук е грешката, че Господ не иска така да се налага на това. Да се налага. А този, който пази дена, за Господа го пази, пази и ако го пази искрено, дали ще получи за това награда. Ако в неделя почиваш и ходиш на църква и вършиш добри дела, както те, аз не го приемам техното сега, че като натиснеш бутона на асансьора, вече си нарушил събота. Еди, както имаше мой колега, имаше такива адвентисти и съседи, викаха го сутрин, той да дразне клечката, за да си запали печката, нали? Защото дразкането на клечка е право. А те си подготвени и печката, нали? Нагласили с той само дразне клечката. Обаче, вие карате другия да сгреши. Да, вместо вас. Вие карате другия да сгреши. Да. Ми драскайте си вие. Ама той, понеже бил от друга вяра, не му пречи. Да, да, той може да драсне клечката. А те не смеят да драснат. Добре, какво сухи хранилията? Какво е приготвя? Не, приготвя се храна по предния ден. Аз съм адвентист. Разбрали се, що той говори за събота? Но аз не съм, никога не съм спрятал. Не е казвала нищо, но тя е адвентистка. Каква? Господ ти даде да говориш за събота. Ама защо? Не е само за събота, ние пошлахме за закона, но пък стигнахме до съботата. Да. Понеже има... Ние просто самите не можем да спазваме закона, защото сме грешни същества. Само чрез Исус Христос можем да го спазваме. Ма не можем, сестро, да го опазиме. Първо... Можем, да. Това е ама, първо има нещо, което сега ще ти кажа, нали? Извинявай. Че си адвентистка, нали пари съботата. Има нещо в съботата, което ако твоята дъщеря, син или мъж или брат нарушат съботата, трябва да го заведеш на края на града и да върлиш камък върху него и да бъде убит. Вие ще го направите. Ще издаме ли? Това е заповед от Бога. Който наруши съботата да бъде изкаран вън от града и да бъде убит с камък. Има неща, които в Новия Завет няма да стане. Исус нарушаваше съботата. Как я нарушаваш? В събота изцеляваше Бог. Каза на този, вземи постелята си и това забранено. Ето ние ми казваме, не мога да натиснеш бутона на асансьора. Камо ли да вземеш един так нещо и да го носиш? Това е нарушаване на събота. Обаче, нарушили самото това човек. Значи спадането в крайности не е хубаво за абсолютно нищо. Ами не, обаче... Не смятам, че нещо... А лошото е, когато си хората си въобразяват, че пазват нещо, а нищо не пазват. И това е истината, която каза цар Давид. Всички са грешиха. Така. Купом негодни станаха. Това е истина. Купом негодни, всички сме негодни.
извършиха гнусни дела. И затова ви казвам, познавам хора самотяни, които пазят и вършат гнусни дела. И пази събота, и се препират. Всички познават. Така, и се развеждат, и се женат втори, трети път, а пази събота. Развеждат се, женят се и така. А трябва целият закон да се пази, нали? От първата до десетата заповед. Но не може да се опази, освен чрез любовта. Не може, ако не обичаме Господа нашия Бог, ако ние го правим, така да се покажем пред хората. И затова има такъв стих. Аз, нали, като съм говорил с брати адвентисти, сестри, казват, няма такъв стих. Няма го. Викам, във вашите библии може да го няма. Един пази един ден, друг пази друг ден, а за трети всички дни са еднакви. Бог приема един и втори и трети. Бог го приема, ние не го приема. Значи и съботата е създадена за човека, не човека в Господа. Има да знам, че я съм. Ние, които пазят закона, не които пазят, сестро, а ония, които мислят, че пазят закона, по принцип, тия хора им липсва едно много важно качество – любов. И смирение. И любов. Защото имат гордост, че са се справили с всичко. Да, ние сме направили, ние пазим това, ние това не е. И като липсва любовта и смирението, а то е най-важно. И смирението е най-важно и любовта. Те тия двете са най-важни. Така че ако някой пази нещо, да пази за Господа. Също и с храната сега, и поста. Добре, пости, яш, нали, какво казва Исус, когато пости човек. Да не казва първо на никой. Да не бие барабана, че пости. А само той и отец да знае, че пости и от, и отец, който вижда на тайно, ще му въздаде наява. А ние какво правим? Слава на Бога, от днеска съм пост. И трябва да чуя цяла България, че съм пост. Изгоре ти пост. Изгоре. Или правим някакво друго благодаряне. Щом се похвалиме, ама аз казвам само на теб, някои брати викат, слава на Бога, не съм втори ден в пост. Е, викам, изгорете пост. Защо е? Защото ми казвам. А не, аз само на тебе казвам. А добре е да се пости. Ония, които постат от опит, знаят, че човек се освежава, че човек се приближава до Бога, че Господ иска да се пости. Исус не казва, ако искате да постите. А Той казва, а когато постите. Значи, какво значи? Трябва. А когато постите. Това прави. Пости, молитва, всичко. Когато постите, ние днеска не четахме, нали, от Откровението, но не има значение. Тия неща са важни да си поговорим, да се разчупат някои неща, да не мислиме, че ние сме най-правите. Защото, нали, кой беше това, ти казат, дето някакъв светия Господ му казал, в селото има две жени, които са по-праведни от теб. Кой беше? Мога да се. Нали, той е отчелник. Да, едната пости, моли се и той е светец. Обаче, Господ му говори и му казва, долу в селото има две жени, които са по-праведни от теб. И той отива да ги търси, намира ги. Две жени, две е търс. За двама братя жените. И той ги пита, вие какво правите за Господ? Ами нищо не правим за Господ. Е как така нищо? Ами нищо не правим за Господ. Е какво правим? Еми, обичаме си мъжете и децата, възпитаваме децата да вярват в Бога, покоряваме се във всичко на мъжете си, обичаме родителите си и това е. И се трудиме честно,
И това е. И Господ казва, че те са по-праведни от това, който пости, моли се, вика, нали, и е свят, нали, живее в свято. Какво правят тия хора? Покоряват се тия жени на мъжете. А къде са тия жени, дето се покоряват на мъжете си сега? Нема ги. Те знаят повече от мъжете си, те са по-учени, обикновено са по-учени. Сега, нали, защото така се получава, че те повече учат. Мъжете им обикновено с средно образование, те с висше образование, повече знаят и така. И така. Елементарните неща. Обичат мъжете си, обичат родителите си, обичат децата си, възпитават ги във вярата. Това е елементарните. Вярата не е нещо много голямо да направи. То е елементарно, което трябва да го направи. И е простичко. Почитай баща си и майка си, обичай съседа си, бъди любезен, внимателен с началника си, покорявай се на началника, не да мрънкаш и не да го удоволиш зад гърба му. И казва не само на добрите началници, а и на опърничавите. Опърничавите началници да ги почитаме и да ги уважаваме. Сега аз казвам, че съм ги почитал и уважавал, но някой път не съм ги почитал. Моите началници съм се инатил и съм вършил неща, които аз казвам, че така трябва да бъде. И съм съжалявал. Като съм мислил, че те не разбират. А то не е, че не разбират. Защото Господ това, което го виждаш, че той ще сгреши и не се покориш, Бог може да го направи неговото да стане верното на твоето фалшиво. Да. Бог може да ги промени тия неща. И от нас иска да се покорява. Да почитаме управниците, да почитаме царе, високо поставени. Българите почитаме ли? Не ги почитаме. Не ги почитаме. Гулиме нашите министър-председатели, царе, управници. Нема цар, който да не е оплют. Нема управник, който да не сме го оплют. И искаме благословени. И как да стане? Как да стане? Ама те лъжат. Ема лъжат и въпреки това искат да ги почитат. А може би лъжат, защото път ние се отнасяме лошо. И за това лъжи. Сега в казармата, като срещаме един офицер, му даваме чест. Да. Даваме чест. Не ме интересува. Лъжи ли, краде ли, добър ли, даваш му чест. Това е. Това е задължение. Е, църквата не е казарма, ама въпреки това, трябва да почитаме управниците. Защо? Защото не им е лесно. Не им е лесно. Не е лесно да си министър. На транспорти, на нещо. Ние се въобразяваме, тя ядат и пият министрите, са мой. Не е така. Той има проблеми, има противници, има пакостници и така нататък. Добре, нещо друго да кажеш. Брат Христо, казвай сега за закон. Завет, закон, заповед. Показва, че закон е сборен от заповеди. И тук брат Тодор да вмъкне това, което кое? Закон и заповед. Говорихме миналия път, когато ти пътуваше някъде, за това, че в Стария закон имаше едно такова изказване, че в Стария закон нямало дух и не важал за нищо. И понеже аз си позволих да кажа, че Исус Христос показа, изяви от Стария завет духа на завета, именно в това, че благодарение на любовта към Бога и любовта към човека, тези 10 заповеди стават все едно две. Две, да. Все едно две, ама защо? Защото като обича човек Бога, никога няма да си прави идоли, нито ще говори на празно Божието име, четирите заповеди, които са да, относно Бога, той ще ги изпълни, защото обича Бога. И по същия начин, като обича човека, ще изпълнява останалите 6 заповеди и уважение към родителите, и не лъжене, не крадене, не убиване, не пожелаване на чуждото.
и всичко това. Но тогава не го подробно говорихме, но това беше проблема, че в Стария Завет нямало дух. Напротив, Господ Исус Христос в 5 глава от Матея подсилва заповед. За съжаление, четах в някаква книга, тя е еврейски учебник някакъв, за християнството и там пише един младеж на около 30 години нарушавал Моисеевите заповеди и казал: Моисе е казал така, но то не е така. А аз ви казвам как е. Но тук са го извъртели, както нашите лъжат учебници, така и те. И този, вика, младеж е Исус Христос, който е основателът на християнството. Еврейските деца четат тия работи, тия лъжи. А това е истина. Моисе е казал: не убивай, а аз ви казвам, който мрази, брат си е убият. А Моисе е казал: не прелюбодействай, а аз ви казвам, че който гледа жена с пожелание да я пожелая, вече прелюбодейства сърцето си. Той ги подсилва тия заповеди, не ги отхвърлил и казал: абе, писано е, не кради, ама ти не се предиставай. Нали, взимай си това от държавата, това от комшията. Няма такова нещо. Не е казал. Моисе е казал това, аз ми казвам, че не е така. То е така, но той го подсилва и ни показва как да стане, че ние да може да го изпълним. Да може да го изпълним, да не мразиме хората, защото преди да стане убийството и идва образата. И след това ще дойде убийство. Това ще дойде образът и тогава убийство. Така че те са подсилени в 5 глава от Матея. И бъдете ми святи люди, защото и аз съм свят, казва Господ. Да се пазиме от всякаква нечистота. За съжаление, нали, бяха се изказали там Евангелска църква, това Петър Велев говори, че има чисто или чисто. В Новия Завет няма чисто или чисто. Всичко е чисто. Не е така. На колко места Господ говори? Какво казва апостол Юда? Гносете се от дрехата, осквернена от плътта. Но около 50 места в Библията казва: изперете дрехите си преди да се явите пред мен. Изперете дрехите си преди да се явите пред Бога. Имаме такива случаи, когато там някои се разболяха на Господната трапеза, пострадаха. И тогава ми се каза: поне да беха избили телата си чиста вода. Поне. Когато се явяват пред Бога, свещениците се изкъпват, избиват се с нови дрехи. Еврейските свещеници не могат да ходят с одеждите, които служат. Те и нашите не могат да ходи по улицата с патрахила. Нали? Те се слагат на отделно место, обличат си своите дрехи и излизат. Защото в това има някаква много голяма тайна в дрехите. На много места се говори за тия дрехи. Жената да не облича мъжки дрехи. Тук не става въпрос за панталони и пола. А да не облича дреха облечена от мъж. Защото нещо има някаква тайна тук в дрехи. На колко места е писано в Библия. Обаче хората не обръщат внимание. И може би това е причината. Една жена, като облича мъжки дрехи, почва да я гони такъв дух. Нали? И утре тя ще стане обратна. И един мъж, ако облича женски дрехи, защото има тайна в това нещо. В дрехите. Нето ние сме свидетели на дрехи, върху които се молихме и хората оздървяха от рак. На дрехи. Йордан се казва от Йокурот. Но една дреха се помолиха и какво става с тази дреха? Тя е помазана, има някаква тайна. Има тайна в тия дрехи. Обаче хората не обръщат внимание и казват: а, дрехи, това е Стария Завет. А
На стария, новия има си значение. Защото за, става въпрос за панталона и полата. Сега шотландците ходят с поли. Некоя римската армия била с туники, нали, бутуши. Да, ама мъжки дрехи са били. Ама са си били мъжки. И в Шотландия са си мъжки поли. Нали? И това си има значение. Всеко нещо. И за да бъдеме, очистете се, изперете дрехите си, колко на Стария Завет особено, за да се явите пред, сега аз ми четах в събота за това, понеже беше задушница и ме питат, може ли като е ходил на гроб, ще ти е в църква? Ме, може, може, защото Господ е разрешил, Моисей, отиват при него и казват, ние бехме на погребение, може ли да участваме в Пасхата? И той казва, чакайте да попитаме Господ. Питат Господ и Господ отговаря, може. Но какво трябва да направят? Да изберат дрехите си и да измият тялото си чиста вода. Това се иска. Да го направят. Има някаква тайна в тия дрехи. Ето вие знаете, за ако се допра до дрехата му, ще получи и царение. Да, 14 години беше болна тая жена. Само да се добра до дрехата. И се добре и по... Ама тя е вярата, не е само вярата. Има тайна в тия дрехи, които ние обличаме. И затова ви казвам, не дейте облича дрехи на хора, които не ги познавате и после натоварвате. И тая втора употреба, верно, те ги обезпаратизяват. Ама то отделно е да ги обезпаратизат, па друго е да бъдат, ако са усквернявани тия дрехи от някои сатанисти или някакви такива и ти ги обличаш и тия дяволиците на качулата. Ще се чудиш после какво става. Откъде? Също и с предметите. Тия предмети те носят проклятие или носят благословение. Или едното или друго. Осветените предмети носят благословение. Защо, ако няма значение, едни предмети. Защо няма значение Балтасар? Царството му падна заради една подигравка с едни чаши. Едни чаши, с които са се служило в храм. Тия чаши са осветени. Защо са осветени? Защото Исус казва, всичко, което е в храма, се освещава от оня, който го обитава. От оня, който го обитава. По молите се говори. А Бог не обитава. Писано е. Апостол Павел казва в Атин. Ма там имаше едни такива храмчета и те ги продаваха и той казва, че Бог не може това храмче да обитава тия храмчета и храмове. Също и Дякон Степан. Бог не обитава в ръкотворени храмове. Но Исус казва, всичко се освещава в храма чрез оня, който го обитава. Кой го обитава? Бог. Бог го обитава. И така се отклоняваме наляво, надясно, защото си мислиме, че много знаем, а пък който каже, че много знае, той па нищо не знае, така казва апостол Павел. Който каже, много знам, значи нищо не знае. Защото Господ не ни е открил много неща. Много неща ние не ги виждаме. Ние не ги виждаме. Е тук може би има ангели около нас, ние не ги виждаме. И сигурно. И сигурно има. И има много тайни, даже невидимите неща, дори учените казват, че невидимите неща са повече от един. Тия сили, които съществуват във Вселената, които държат планети, слънца, галактики, ние не ги виждат. Нали, хората, някои вярват, че всяка звезда си има ангел. Всяка планета има ангел. Всяка държава има ангел. И когато ние хулиме една държава, ние хулиме ангела на тази. Когато хулиме една държава, викаме тия гърци са такива коварни, не знам какви са. А ние какви сме, не се виждаме. И хулиме техния ангел. И работите не ни върват. Обичаме ближния, ама кой ближен? Нашия ближен.
дето около нас, нашите родини, българите и другите. И дето ни хвали. Ема? Дето ни хвали ближни. А, те дето ни хвалят, пък най-много ни обичат. А тия, които ни изобличават, трябва да бъде обратно. Тия, които ни изобличават и ги обичат. Тя го обичат. Че ни помагат. Аз искам да попитам. От 10 години нося на мъжа ми 2-3 панели. От 10 години? Да. А, обличате ги? Да. Той е починал и аз ги нося, защото... А, той е починал? Да. И няма проблеми. Става въпрос. Тук става въпрос за хора, които са живи, нали, и си сменяват дрехите. Един обличат, други аз носа някаква, на баща ми някакви дрехи там на село има, които и той е починал, няма проблем. След молитва, Господ прекъсва вас. Но е редно. Редно е жената да си знае нейните дрехи, мъжа да си знае нейните. Освен това, сега аз ми казвам това, което пише. Господ казва, тие, които обличат женски дрехи, мъже са гнусни пред лицето. Тя не може това, което е гнусно, да е чисто. Пред Бога е гнусно, значи е нечисто. И затова да се правят на жени, знаете какви са тия, които се правят. Почва да се правят на жени, травестити и след това са обратно. Оттам се въртат, не обличат се женски дрехи и да се покажат, че са много красиви, нежни и ги пащат такива души. А не, че са се родили такива. Нали, с това имаме спорове, че медицина така, те се раждат такива. Защо се раждат толкова много такива? Защото нищо не се спазва, защото децата от малки не ги кръщават, не ги... Благослава, тето брат Иво ще ви каже за неговата дъщеря. Кръстиха я и вика, брана Библията и не я отнесе от тебе от Библията. Слава Бо! Еми, защото има тайна в това кръщение, това водно кръщение, това е завет. Това не е случайно. Ето завет, понеже брат Христо пита за завет. Воден завет, отричаш се от Сатана и се съединяваш с Христа и сключва завет, воден завет пред Бога. И Господ вече ти праща, ангела и те пази, и ти помага. Евангелистите, там, пастирите, кога навършат 18 години? Къде пише това 18 години? Това беше на комунистите, да не се кръщават децата. Това е техно решение и са заповядани на пастирите и те продължават сега да си го проповядват това. Да навършат пълнолетни. Нема пълнолетни. Не е смисъл. Въщеря ми се кръсти на 13. Какво няма? Въпросът е да имат съзнанието за вярата. Не, не става въпрос за измишлятини. Какво разбирате вие от кръщения? Възрастният човек. Марко последната глава пише, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Човек трябва да има съзнание да повярва. Не, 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 това са човешки теории. Моля ви се. Защо е казано, че има таинства? Защото ние не разбираме Божието действие, обаче Господ си действа. От това, че ние ще го разберем, ще станем ли свет? Елия има една ветуш, завърчим към търкапция. От това, че го разбираме Бог. Елия има една приятелка, която не беше кръстена. Тя имаше епилептичен припадък. И пастирите казват, че тя трябва да се кръсти в басейн. Другите казват, че в течащо. А тя се кръсти в... Леген. Леген и в купол. В купол. И аз имах едно видение. Забравих името как беше. Че я напада някакъв дух. И когато тя беше в... стъпила там във водата. Той дух е нападнал, обаче мина през водата и отиде в земята и изчезна. И после й казах името и тя казва, да, има такова име, някакъв мой прадядо се е казвал. И явно нещо се е занимавал с някакви окултни практики. И изчезнаха проблемите.
Обаче хората казват, не, трябва да бъде в течаща вода. Защо да е в течаща? Защо? Какво разбирате ви от това дали тая вода в Легена е осветена или там в реката осветена вода? Това е тайна, ние не го знаем, не разбираме. Обаче човеците си нареждат. Човеците нареждат, имаше един, брат Златан казваше, че има един приятел, който се е кръщавал десетина пъти. Където отиде, коя църква, пак го кръщава. Отиде при католиците отново. Отиде при адвентистите отново. И все по-свят става. И все по-свят става. И става все по-свят. А на Великден Господ ми множи да войдисваме яйца. Просто ми множи като този човек, който се е кръщавал на много места. Едно яйце е червено, едно синьо, едно жълто, едно зелено. Нали? Едно бяло. И взимам едно яйце и ми се внушава да го потопа във всичките цветове. Знаете ли какво стана яйце? Черно. Черно. Яйцето стана черно. Аз не го очаквам, обаче стана черно. Това е истина. От тия 10 кръщенета, накрая нищо и половина. А от кое яйце ще извъртне пил? От бялото. От несварено. От несварено. А това червеното, ако не е сварено, и от него ще извърти пила, ако се мъзва. Така че да не се осъждаме едни и други, нали, едните са сини, други зелени, други червени, може би и затова се боядисват на Великден, да не се съдиме, защото Бог иска да има различни цветове. Има един американски милиардер, който решил да направи някакъв град там, в Тексас, всички да бъдат вярващи. И дал пари от целия свят, събира най-великите такива евангелизатори, идват да проповядат и нищо не се получава. И нищо не става. И той застава 7 дни в пост. И се моли, Господи, защо няма резултат? Толкова велики евангелизатори ги доведах в този град и нищо не се получава, народа не вярва. И Бог му проговаря и му казва, защото ти искаш да направиш всички човеци еднакви, а аз искам да са различни. Това е причина. Бог иска всички хора да са различни, а ние искаме да ги направим такива по наш термин, да бъдат като лампени шета, да бъдат адвентисти, това да падат или пенсиатни, или православни само. Нали, една сестра Вилата, попитала там един свещеник, къде беше в Света Неделя. Ами тия хора от Норвегия, от Финландия, от Швеция, от Дания, които са протестанти, там няма ли да се спаси поне един човек? И той отговори, съмнявам се дали някой от тях ще се спаси. Пак добре, че не казвам категорично, че няма никъде. Но само се смъртва, съмнява човек. Да. Брат, Ради тука ли? Кой? Ради тука ли? Ради го няма. А миналата седмица той ме помоли да ти дам едно лично, аз ще прочита какво е написал в него и задава въпрос във връзка с пак тия закон. Тия неща. Прочети го, всичко на човек. Това е записано във 2 Царе, 22 глава. 21-25 стих и Псалом 18-20-24 стих. Това са 4 стиха, които говорят за едно и също нещо и ще го прочета. Господ ми въздаде според правдата ми, според чистотата на ръцете ми ме възнагради. Затова Господ ми въздаде според правдата ми, според чистотата на ръцете ми пред очите му. Това предполага, че говори цар Давид. Да. И той пита за твой коментар. Сигурно предполагам, няма го докато ни само помоля това нещо. Защото какъв беше цар Давид? Цар Давид, Бог беше на първо место в живота. Това беше цар Давид. И той се явяваше с чисти ръце, явяваше с това, което ние говорим. А ние не оценяваме. Отиваме в църквата, ние си говорихме, нали, Димчо, Деве. Аз си спомням,
в Божия църква, сестра ми сме ходили там при братори. Събуват се обувките, повеличи се, пълна тишина, молитви, молитви. И по едно време дойдоха едни шведи от... И като почваме да се моля, чувстваш помазанието, чувстваш силата. Този, който проповядва, Бог говори с помазание. Дойдоха едни шведи, отидахме с брат Игнат и с този Краси Игнат, неговия син. И тия шведи влезнаха там в това, в спалната и качиха се на креватните и почнаха да рипат на пружините. И да викат, слава на Бога, слава на Бога. И викам, брат Игнат, какво е това? А това го няма в Библията, вика, какво се разрипвате? И започна е това, като нали, събереме се и бър, и си говориме и така беше у нас. Почнахме да се събираме дома на молитва, влизаме, събираме се, молиме се, четеме от Библията. След това дома ми се превърна като в кабинет. Дойдат, почваме да си говориме за това, за оня, почваме да съдиме. И това, което за цар да ви става дума, със страх и трепет, той се ставаше пред Бога. Със страх и трепет. Това, което в много хора го няма. С чистота. Сега ми така може. Па иначе може. Не може. Имаше един монах в Перник. Той е Димитър ни мелоди от Перник. А, до Перник да не е Гигинци? Не, не. В самия Перник беше този човек, забравих кой ме така си казваш. Отидахме на обед на гости, е като стана 5 часа, той каза, братя, в 6 часа аз имам правило. Сега трябва да си скъпа, да си облеча нови дрехи прали и да застана пред лицето на Господ. Той е моят. Затова ви моля да ме освободите, нали, да имам време да си извърша правилно. И после той ви каза, че сигурно се го самодали сода каустик нещо и се го ликвидирали. Обаче той пред Бога е тая чистота, Господ иска в нас време. И така може и иначе може. Не може. Една нощ, като имахме Господна трапеза, нали, аз прибирам се, нали, в събота легнах, наспах си и през нощта чувам глас. Защо не си смени чершафите? Защо не си смени чершафите? Господна взимал си тялото и кръвта на Исус и легаш на старите чершафи. Има ли го това в съзнание в нас? Няма. И като казвам там, поне да си измиват телата с чиста вода, преди да посягат. И те там, сестрите, ама ние ходиме на работа, как така ще си чистим, ще си мием и ще си къпем. Непрекъснато ходят на работа. Да, и нямат време, да се изкъпат и да се измият и тогава да посегнат към хляба и вино. Не си даваме сметка. Други пък го подценяват. Нали, то това е православната църква, не е. Онова там, това не е. И това е, и онова е, защото е тяло Христово. Затова му въздава Господ на цар Давид, защото знае какво е чисто и знае какво е нечисто. А заповедта на Бога към свещениците да учат народа. Да учат народа какво да прави. Какво да прави, как да постъпва. А и народа не иска да чуе. А, той ще ви каже на мене. Аз знам как става и във всеко село има обряди, имат си правила там. Техници, като им говори свещеник, където бехме на някакво годишни, но там беше на Жорома свещеник и им казва, бе, не слагайте храната на земята, бе. Тя пак,
Абе там и славяйте, това не е нужда земята да славя, това е дадено на хората да поменят, да си спомнят за покойника. Да си спомним, помен се казва, да си спомним за покойника. Нема да яде земята, там не го славя, че ми зато. Не слушат, не. Той е гладен, да му сипеме на едно погребение, една жена ви слага 5 лева. Това викам, що ставаш ти е 5 лева? Еми той пушеше, моя мъж, моя да му го трябва. Абе как ще му трябва? Тя в египетска пирамида не само за не се века на моя мъж да си купи сега. Миличко, те, това е нашия народ. Защо? Защото няма просвета. Нашите баби знаеха малко, но важното знаеха. Което трябва. Дедовците знаеха важно. И знаеха, и пазеха, и им беше добре. Им беше добре. Сега се препират, всички много знаем. И сега за това цар Давид му се въздаде. Защото имаше страх от почитание. Имаше страх от Бога. Когато го изобличи, нали, той може би си мисли, ей, цар Давид съгреши там, извърши голем грех. Да, като го изобличи, съгреших пред Господа и падна на земята и почна да се моля. И пророкът Бог му каза, и Бог сне, отне грехът. Веднага, а ние почваме да се пазариме, е, това не е толкова важно, това не е. Затова са чисти ръцете му. Ма затова са чисти ръцете му и затова той се моли. Опази ме от кръвнина и... 50-ти псалм. Помилвай ме, Боже. Помилвай ме, помилвай ме, помилвай ме. А вижте какво стана с бащата на Димитър, нашия. Кажи ме, таткове, кажи помилвай ме, Господи. Не, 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 не. И така е вдъхнал с това, не, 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 не. Той ме пита, дали ще бъде спасен. Какво да кажа? Ще чака страшния съд. Някой го е държал здраво. Толкова е страшно да кажа. Помилвай ли го? Други въпроси. И да се молим. Ще се молим и за... И ясен, раздаде ли мирните договори? Да. А? Да. Раздаде ги. И календарите. Да, Бог да го благослови. Да, значи, цялата армия от полицаи във Варна имат мирни договори и християнски календар. Миналата година раздаваха живот със смъртта на дечко Свиленов. Ще се моля, бе, а тия дрехи, само че нямам аз за помазване, ако някакви имам. А и забрай. А, масалце. Масалце да ги помажеме. Ами ще се молим, защото времето мина, ето виждате колко е. Ето и такива, ето това са беседи. Беседи да си говориме, да си беседваме и да питаме за това, за това, за това. Но трябва да има края на краищата някакво заключение. Можем ли да нарушаваме безнаказано от 10-те Божии заповеди? Може ли да попитаме нещо това? Нещо чистих сега. Кажи. Нямам време, аз само Библията чета, в такъв смисъл, че нямам време. Това нещо трябва ли да го държа вкъщи? Абе, това го изгори версията. Ама виж какво пише на Мармони с любов, там ми го е дала една страка към обява. Не, с любов, ама нема любов. Да им говорим как да ги... Как да им говорим, когато дойдат на вратата ни или когато ни говорят. Питаш ги, Исус, син Божи ли? Божи син ли Исус? Не, щом не, айде, чао. Пак си ги обича. Защото ти като приемаш техните лъжи, не ги обичаш. Ти помагаш да се събарят. Ако всички тук в България кажат, ей, човече, Исус е син Божи, вие пропадате лъжа, че Исус не е син Божи. Че е само пророк. Като им каже всеки един от нас, те се замислят. А ние ги приемаме с любов. Това да го изгора. А сега на тази сестрата, адвентната църква, съм вземала тази пакетост. Виж какво пише тук. Адвентизъм някой ми е дал. В критичното освобождение.
Не бе. Осветление. Осветление. Вижте. Тип. Изяснение. Няма да. Чакай. Няма защо да крия, трябва да говорим истина. Това е Димитър Витев от... От Шуменския университет. Търново. Не, Шумен. Професор Търново. Шумен, той е почин. Кой? Димитър Митев от Шуменския университет. От Шуменския? Да. А, защото има Димитър Митев, пастир на Великотърновския. На Великотърновската църква. Какво да ви правите? Не, това той дава светлина върху адвентизъм. Ви нищо няма да го правиш. Прочети го и не се притеснявай. Той дава светлина, но да не вида да хули адвентистите, защото и те са. Сега, аз съм ви казал... Само данни има там. Данни. Исторически и верови данни, събрани от различни публикации, от самите текстове на проповедниците, още от началото на, от началото на адвентизма. И тази сега, нали, ти ни говореше по едно време, че та, дали е точно за тази, откровени за ада, че демек тя не е била в ада. Тогава, коя жена е тя? Коя? Е, Божите откровени за ада. Някаква Мери. Бъкстърлиц. Да. И тя се разпространяваха там. Отдела ли е в рай? Не, обяснява ада колко места има. Колко крила. Некви ями имало. Всяка яма имало някаква душа с висящи парчета плът и кости. И аз така си мисля. Ада кости и плът не може да има. Това си мисля аз. Не може, да, това стане при възкресението. Душата била някаква мъдла в този скелет. При възкресението, да. Вижте, аз мога да ви кажа за... С плътта си заедно. Как беше тази руски? Рускинята, която пише, че е ходила в рая, след това в ада, после се е помолила... Това не е Блаватската? Не е Блаватска, някаква друга беше. И аз се молих. И казвам, Господи, кому служи тая жена? И чува. На КГБ. На КГБ. На КГБ. Не може да отиде в ада, ще помоли Господ, че казва ми, добре, айде, ела тук в рая. После в рая, пак в ада и се разсожда от рая до ада. А какво казва Исус? Няма. Не може, има пропаст голям. На богаташ. Той чрез устата на Авраам, нали? Синко, не може, има пропаст голяма. Не може да се разхождаме. А отделно за ада, нали? Ние знаем от откровението, че ада е едно, ада върна мъртвите. Едно място, където мъртвите стоят заключени, като предварително е нарез. И чакат страшния съд. Съдния ден. И много хора читат, че ада е направо огненото езеро. Не, огненото езеро е след страшния съд. Тие, които бъдат осъдени, те ще бъдат хвърлени в... И тук е в грешката на адвентистите, които казват, няма, няма. Ама има ли затвор в България? Има. Кои са в затвор? Които крадат, лъжат. Нали? Така има. И Бог има затвор и този затвор си казва, и там съм затвор. Сега католиците казват, че като си издържи, нали, излежи, нали, присъдата, може го пуснат. Ама нема, Исус казва, огъня им не изгаря и черва им не умива. Това къде е мръпят? Не мога точно да го чу. Не, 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 аз не знам къде, това е Марка. Да. Това е въпрос. Огърът ти не изгаса, черът ти не умира. Това в ада ли е в огненото езеро? Това е вече в огненото езеро. Не може да се излиза от там. Край. Защото богаташа говори на Авраам. Отче Авраам е изпрати брат ми, изпрати некои там. А защото той е на мъки, а той е на мъки. Той е на мъки още там. Нали? Ама, ами и Сиромаха е в ада. И Авраам е в ада. Само че е в друго отделение. А значи благодаша е на мъки фана. На мъки, а той е на покой, на успокоение.
Така че и Авраам, и този сиромах, и всички в съдния ден ще възкръснат. И даже някои са възкръснали по времето на възкресението на Исус. Много праведници възкръснаха и се явиха на мнозина в Йерусалим. Това, нали, е записано. И аз го вярвам, че е така. Много праведници. Кои са праведници? Авраам, Яков, нали, може и Давид, може и други. До този момент, до Христовото възкресение, те са наистина в ада. Обаче след него вече... А, след това, ти казвам, че на възкресението Христово те са освободени праведници. Да. А ние си останаха там, чакат. Чакат страшно. Това ще кажа минут и той пак някакъв огън тогава. След като иска малко да му намокри езика. А той че няма плът, не значи, че няма да страда в ада. В ада се страда, не се радва там. Значи, че... Не, това е друго. Това е друго, не е за вечни. Значи, душевните болести са по-страшни от плътските. По-страшни хората, които имат мъки, такива ги мъчи някакъв дявол, те чувстват мъка, чувстват, говоря за сериозно обладани хора. Не е въпросът за плътта, че страда. Страда душата. Страда душата. Тя се намира в мрак, тъмнина. Отделена, как се може да е братска, ето се е договорил с дяволите. Отделена. Петромир. Той преди да се молите там за него, казал, че вътре нещо гори, нещо го реже. Гори и казва, реже ме като с електрожен. Ето, Вече го, какво се, ръката му няма електрожен и няма нищо. Ама е мък. Ама мъка, има болки, има страдания. Така и душевно болните, които са моите дъщери. Моите дъщери, душевно болните, така справят. Да, и те са така. Те страдат, аз се чудя в какво страдат. И те се мъчат, ама страдат, защото те ги боли. Тия... Не мога да разбера да им облегча страданието. Ама не. Няма как. Като се освободят. Да, аз се моля. Освобождението. Ти не можеш да го разбереш. Само той, който го е живявал, той може да го разбере. Да. И трябва да им вярва, че е истина, че страда. Да, те просто не защото, нали, ето, ведаха там една учителка, къде беше в Дупница. Вика, никой не ми вярва. Ни доктори, ни баща ми, ни майка ми, никой не ми вярва. Викам, аз ти вярвам. Аз ти вярвам. Ама верно ли ми вярваш? Ама верно ти вярвам, сестро. Страдаш, мъчите нещо, измъчвате, чуваш гласове. Вика, ама вярваш ли ми? Вярвам ти. Вика, не мога и да се моля. Значи това състояние те не могат и да се молят, да призовават. Ама пречи им този дух. Трябва да бъдат развързани, освободени, за да може. Аз почвам да се моля да призовам Святия Дух, нали? Да. От тия мъки, поне да облегчи мъките, страданията, защото те са много страшни сигурни. Този Петромир, изключил договор сега. Сестрице, за духовете, когато говорим и когато хора имат общуване или са обсебени от духове или атакувани в такива, това е докосване до ада. Да. Защото това са адски същества. И това докосване до ада не може да им носи радост. Те естествено ще страдат, ще изпитват мъка, болка, ще крещят. Такива са воплите на хората в ада. Да. Значи душевно болните се носят. Еми, те са мъченици. Не изцяло, не изцяло, но се докосват. Но са мъченици. Да, защото не са постоянно, някога ги отпуска, нали? Еми, Господ... Вие е допуснал тези неща, но искам това да ви кажа, че хората бегат от такива хора. Родителите не искат да ги признаят, нали, че са болни. Нали, познавам такива хора. Родителите ги ругаят. Ти си ненормална, ти си ненормална. Аз го изпитам. Ама това, да, но това не го правете. Не го правете, защото това ги страшно ги нараня. Не, аз никога не съм. Те не са виновни, те са вързани. Това ги наранява и ги удра. Нали? Обаче... Аз отначало не го разбирах, но вече толкова... Някои хора дявола ги мъчи с наказания, с болест. И други мъчи с гонене от началници или от нечестивци. Тия хора ги мъчи
чрез пращане на такива демони паднали ангели. Защото се отвори някаква вратичка, а някой път мои да не са отворили, а от магиосници зърва с магии. И горко им и Господ, Господ пише, нали, в Библия. Ще горко им на магиосниците, няма да влезат в небесното царство. Защото те правят да страдат човеци, които аз не искам да страдат. Те правят да, какво беше друго, да умират човеци, които аз не искам. И те са убийци. А много магиосници въобразяват, че те са служители на Бог. Те си въобразяват, че служат на Бог. Е сега кой ми се обади по телефона, казва, намерихме на прага един плъх, вика, отрезан му е това, с нож му е резната главата на плъха и са го служили на вратата ми, аз като излизам да го хвана плъха. Защо го правят? Защо? Защото са зли. Защото в тях има такъв дух, сатанизм. Или правят някакви други магии, да речеме. Те си играят овена, нали? Ние сме говорили по този въпрос с жените, които правят магии да осквернат мъжа, за да я обича. А той не я обича, я намрази. Защото се погнуси от нея после. И резултата е нула. Обаче го правят. И само една жена, нали, каза, че магията го е хванала този мъж, обаче се оказва, че той е обратен този мъж. И така става. Ама го правят. Ето, нашето събрание 14 жени тегнаха ръце, че се прави магии за любов. И такива маршрути. Обаче има нещо друго. Такива хора, земния съд не ги усеща. Да. Не ги съдят. Ако такъв човек извърши нещо престъпление, съда, като го намери, че е такъв болен, не го съди. А ние, такива хора ги осъждаме, или той е такъв, тя е такава, нали бързаме да ги съдим. А земният съд не ги съди, какво ли Божия съд? Божият, и не знаеме, сестра, твоите деца са вързани, те са като монахини там. Двете са вързани там, стоят. Ами ако бе са юрнили по света да вършат безобразия. Но молиме се, дай Боже Господ да даде освобождение. Да даде. И тогава ще видите. Защото ние сме свидетели с Димчо за две момичета, които беха като твоите момичета, с диагнози. Отидахме там без да се молим. Само говорихме 8 часа, от 12 до 8 часа. Едното момиче ме гледаше мрачно и само от време на време каза: абе, ти чуваш ли си какво говори? Ай, стига си говорил бичове, стига си разказвал бичове. Обаче аз не обръщам внимание, продължих да говоря. И изведнъж лицата им поразовяха, промениха се. Не сме се молили, само говорихме 8 часа с тях. Едното момиче кандидатства и го приеха журналистика. Сега е втора или трета година вече журналистика, даже и дават да прави разни репортажи. Опасен факултет. Да. Да, и за съжаление. А другата признава той е художествената академия. Макар че ни от търта на го. Mm-hmm. Им казвам, бе, ни това е за вас, ни другото, бе. Да. Не. Без знака. Ето, свободни са. Свободни са. За медицината е невъзможно. Като чуя тая дума, че допреди и дигат ръце, ама не е така. Това са духове. Това са духове, които трябва се да напуснат и да се махнат. Добре. Ето, Нора. Нора. Еми Нора 7 години след молитвата работи, сега ходи на село, гледа баба си там, нали, добре, чете Библията, но е оскърбена от някакви хора тук в църквата и не иска да идва.
И освен това, сама си каза, че се, се, като се срещне с хора, които я гледат на криво, се натоварва. Да, да, те и така и моите деца. Ама те усещат и моите деца усещат, когато някой ги гледа и няма доверие. И те отидат при тях и говорят, тая е ненормална, само като чуе тая дума. Тя е ненормална и това е удар по нея. А то не се знае, дали ние не сме по-ненормални от тях, ама... Що ги наричаме ненормални? Разбира се, трябва много внимателно. И те усещат кой ги уважава, кой ги обича, кой ги... Трудно е. Голем кръст носи се, много голем. И трябва да ти помагаме кой с който може. Кой с каквото може до такива хора да помагаме. Те са измъчени душички. Ох, добре. Нали ни е добре така да се говорим и цяла мощ? Да, моето са. Господи, издигаме тази дреха, която е дреха на Твоя раб Захари. Има рак на черния дроб. Това е демон, който е породил черния дроб. Ние не знаем защо, но те молим, каквото Захари ти е съгрешил. От малко момченце до днес, покри всичко с Твоята кръв. Прости му греховете, очисти го от всяка неправда. Ако срещу Захари се изговорили клетви, заклинания, магиотничества и други сатанински дела, молиме те, разруши ги и ги унищожи, Господи. Ако има наследствена обремененост от отци и правоци, има кръвена, покри всичко с Твоята кръв, Исусе Христе, Сине Божий. Слава да бъде на името Ти. Издигаме тази дреха да я осветиш. Ето има някакви тайни в дрехите, Господи, и тази тайна ние не я разбираме, но аз съм свидетел на изцеление от рак, като сме се молили върху дрехи, такъв е Йордан от Якорода Раца. Рак на белия дроб чакаха да умре, молихме се на дреха, той е отравя. Сега те молим и Захари да бъде изцелен като Йордан. Изцели го, Господи, помилвай. Слава да бъде на името Ти, освети тази дреха. Ето помазвам тази дреха в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прощение на греховете на Захари, за изцеление на тялото му и за вечен живот. Господи, моля Те, погледни, поречай Господаря на Вселената върху Захари, през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус и благослови го, оживи го и цели го. Амин. Душе на рака, княже на болестите, когато тази осветена дреха бъде поставена върху тялото на Захари, заповядваме Ти да напуснеш тялото му. Амин. И да отидеш там, където Бог ти обрел място. Амин. Напусни черния дроб, освободи го. Амин. Душе святи, Ти си животворящ дух и твори живот. Обредените клетки в черния дроб, оживотвори ги и възкреси ги и този човек. Да бъде жив и здрав и да чуеме добри вести. Амин. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестрата и за нейния дом и род. Молиме Те, Господи, за нейния син, за нейната снаха, за внучките, за всичките и роднини, и близки, за сестра и потомството, и благослови ги, Господи, всички до един, да бъдат на
вечерата на Господ Исус Христос на сватбата с Неговата невеста църквата, нито един да не отсъства. Господи, молим те също така тия мирни договори и тия календари, които я се не раздал на полицията във Варна, да достигнат до сърцата й, да бъдат докоснати, да бъдат обърнати и да бъдат Твои ангели и служители във Варна. Господи, във Варна много млади хора се самоубиват. Ние Те молиме този демон на самоубийство да бъде вързан в името на Исус и да бъде пропаден от Варна. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, слава Тебе. Амин, амин, амин. Си здраве, на закари. Една лодка, една лодка, брат Петре, и я видиш отгоре. Мамата един по един говорят, чак. Той не чува. Едно си червено сърце и след това виждаме една озряла червена чушка на кръвки, а за полицията виждаме един моторист, полицай с каска. Се види по пътя, да, за полицията във Варна и след това една цяла редица полицай с каска. Добре, казвай, брат. А една лодка виждам така горе, с едно във въздуха съм, плува по край брега на, не знам на какво е лодка, и изведнъж паркира, се казва, качи се на брега и почна да се разглобява и се разглоби. Това ми е добре. Домашна църква трябва да има. Дома, разбираш ли? Да, възможно. Той трябва да ги строява. В твоята къща. В твоята, в твоята, но и не какво се трябва. Ето в неговата имаше, а вече не се събира. Ама ето го, виж, имало е, ама сега не... Това ми е добре. Ами нека седне на един стол. Има проблем с тяло. Е така, ще нарушиме реда, обаче тази сестра има проблем с здравето. Аз от 3 години съм болна от панкраса. За панкраса някакво бандование, което се писка панкраса, сега не ми работи панкраса. До 3 години съм на стендове, операции, рак. Всички викат, че е рад, че от все 3 месеца ми дяжда, трета година се жива, слава на Исус. Слава на Исус, да, жива. За Бога всичко е възможно. Ето, възможно, е. Всички казаха по 3 месеца, 3 години съм тук. Това ще да работи, иначе какво се хради? Не, жлъчката ми е махната. Аз имам 4 операции, какво не намирявахме? Как се казваш? Катерина се казва. Катерина. Господи, молим Те за сестра Катерина, тя е човек, сигурно е се грешавала, но ние Те молим всички грехове, които е извършила с думи, мисли и дела, волно и неволно, от малко момиченце до днес, прости греховете и покри ги с Твоята кръв и освободи от всякакво проклятие. Ако върху нея има нанесени клетви, заклинания, заклевания, магиотничества и други окултни и сатанински практики, ние Те можем да ги разрушиш, защото е писано за Теб, че Ти ще унищожиш делата на тяло. А и това заболяване е тяло на тяло и затова Те молим, Господи Исусе Христе, разруши това тяло на тяло в живота на Катерина. Моля Те да я освободиш от наследствена обремененост, ако има такава в нейните отци и правоци, нейните баби и прабаби, ние Те молиме всичко да бъде покрито с Твоята кръв и тя да бъде свободна. Ние Те молиме за пълно божествено изцеление, това, което за медицината е невъзможно, за Тебе е възможно, защото за Тебе всичко е възможно. Отче, святи и праведни, молим Те, погледни, Творецо и Господаро на Твоето творение и помилвай я, погледни на нея през кръвта на Исус и я благослови със здраве.
Ти си казал, Господи Исусе, че повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ние сме от повярвалите и полагаме ръце върху сестра Катерина и те молиме това слово, което е излезло от твоите уста, да дойде върху Катерина и да изпълни това, което, за което е предназначено. Катерина да бъде здрава. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Една космическа солончица. Излита. Излита. Излита космическа солончица. Молитвата отиде небе. Сега. Амин. Аз знам, че Марошно трябва да чуе врага. Вярваш ли, че Исус Христос е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че Исус Христос е умрал за моите и за твоите грехи? Да. Вярваш ли, че Исус е възкръснал за моето и твоето оправдание? Да. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За прощане на греховете ти, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото ти и за вечен живот. Амин. Амин. Значи на иконите понякога съм видял едни малки дечица като ангели. Такива нарисувани, даже с прилата. Едно такова детенце да държи един лък с една стрела на стрелата и седи в лъка и той е заради. По телевизията ги дава там, дето удрят. Не, не, но... Това е реклама, реклама за повод. И третото, което виждам, е един много удрятен свещеник, така с... как се казваше? Сонек или мяка? Тиара, тиара. Корона. Да, корона и с одежда, с дълга брада. Това е последното, което виждам за мен. Някой свещеник може би са моли за мен. Цяла чурква от бедна се моли за мен. Сигурно, това го видам. Неква птица не мога да разпознава в човката, държи някакво насекомо. Какво е брак? Знаете ли какво ми се случи? Преди една година на след скенера, когато откриха разсейките и казаха, че са разсейки, когато изледнах, седнах на една пейка, казах, край до тук бях, преди години и половина беше. И дойде една малко свраче, сега като каза птица се среща. Малко черно бранче, черно бранче и почна да ме кълве и аз го бутам. Неестествено, то продължава да ме кълве. И аз го помахам от едната на другата. Ма муничко и аз викам, като го бутна тоже. Не се махна. И кълбе са злоба и ме гледа и кълбе. Викам, кой искаш да ми кажеш, че не е дошло времето ви, то продължа да седи и кълбе, ме гледа злобно. Никога не бех виждала такова нещо. Но това беше преди години, половина. Птиците, виж това. Ами в такъв момент... Може да не е птица. Може да не е птица. Където ме боли, където е проблема ми. Просто усетих като някакъв шип се имам и се забивам. Ама ще е операция или топлина? Ами преди това не ме болеше. Не, забелява някаква му особеност. Той има нещо. Нещо става. Даже преди това не ме болеше. Може Господ да прави операция. Е, операция. Операция като Митко Шишко, той казва, огън се запали. По време на това си раците и черват. Ами добре, аз искам да свидетелствам. Завършиме с... Моля? Свидетелство. А, да, кажи брат. Вие се молихте до мен, да имам работа. Вече имам. За работа, да. Вече имам право на Бога, съблагодаря на Бога. Имам работа. Хубава работа. Елия, Арсений. И друг какво има със сериозни проблеми. Титовидната звезда. Това е така. И един и друг е почва. Господи, молиме те за сестра Елия. Много молитви са пренесени за нея. Ти извърши чудо в нейния живот. Лекарите бяха казали 0% възможност да има дете, но ти даде едно чудесно момченце и лекарите се чудят. Сега тя има проблем със здравето.
Ние те молиме, Господи, щитовидната жлеза да заработи нормално. Този дявол, който се е настанил там, в името на Исус да напусне тялото и да отиде там, където Господ му определил място. Също и храмопровода, също враже лукави, напусни гръбначния стълб. Махай се, отставите и костите, в името на Исус ти заповядвам, напусни тялото на Елис. Отиви там, където Бог ти определил място и не се връща и не уврежда и други душа. Господи, изпълни я със силата си, души святи, от темето на главата й до петите на краката й и изпълни я със своето присъствие и цери всяка клетка в тялото й. Молиме те за пълно божествено и царение. Благослови, помилвай я и цери краката й. Господи, има болки в краката и ние те молиме да я докоснеш, души святи, и си животворяш дух и да оживотвориш нервите, ако има разширени вени или нещо друг проблем. Регенерирай, възстанови и цели краката и Господи, премахни всяка болка и страдание. Помилвай я, Господи, да бъде здрава и силна да си гледа детенцето и да го възпитава и да го гледа. Слава да бъде на името ти, в Твоите ръце я оставяме. Амин. Ти когато каза, че са принесени много молитви за нея и чувам думите, за това е жива. О, за това е жива. И второ, което е една линейка с запалени буркани, с сирена върви. Не се бой. Линейката означава, че отива за лекар. Бърза помощ. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти, за вечен живот. Амин. Бърза помощ. Идва бърза помощ за тебе. Значи, това е нещо такова неестествено. Но като дръвче е извадено и корените така висят. Един от корен е като Стоновска, брат Петре. Като Стоновска и с някакви таки очи тук на края на гледа. Корена на дървото? От корена, да, дръвчето. Нещо в корените има. А какво е това дръвче? Имаш ли представа? Не имам представа, брат. Аз корените така отбавно виждам. Листа има? Такова нещо видях за Бойка, само че дървото беше огромно. Извадено и се виждат корените. Това Бойка го бях видял преди. Корена на мира вътре във вашето семейство има някакви просто нощ, където го човърка да немате мир. Затова прощаваш на всички. Нали? Сещаш ли за какво става? Прощаваш от сърце, а Господ ще те пази. Господ ще те пази, тази нощ ще ти завиде. Не желаеме злото на никого, обаче не може да си играеме. Ами да завършим с една молитва обща. Ние се молим тук за да? Тушкелен малко, да? Че е подмогата в училище. Да. И не спряхме да помогат, слава на Бога. Да, нали, там е подмогата. Да, и се молим. А и голямата има ученика в това. Голямата проблема в това ще се разреши, но тя почна да идва на църква. А, слава на Бога. Добре. Господи, молиме те сега, души святи, докосни ни, мини от глава на глава, от сърце на сърце, и коят каквото нужда има, чрез Твоята могъща сила, изцери, благослови, помилвай ни. Очисти ни, Господи, и да бъдем като цар Давид с чисти ръце. Дай ни да различаваме чисто от нечисто и да се явяваме пред Тебе с страх и трепет. Господи, възстанови това страхопочитание във всеки един от нас. Към всичко свято, всичко осветено, всичко, което е свързано с Твоето име. Слава да бъде на името Ти! Алилуя! Молиме Те, Господи, за ония, които мислят зло на Твоя народ. Ти си мощен да ги разпръснеш и си мощен да ги докараш до покаяние, да те познаят и те да се спасят
и те да влезнат в църквата, молим и те привличай към себе си наши роднини и близки, които не те познават. Молим и те за нашите роднини, привличай ги към себе си, Господи. Прибавяй ги към спасяващите се, за да върнем с целите си родове на сватбената ти вечера. Господи, никой от нас да не отсъства. Благослови всеки един от нас, благослови домовете ни, роднините ни, приятелите ни и враговете ни. Благослови ги, помилвай ги. Помогни ни да се променим, Господи, в отношенията ни и към управници, и към съседи, и към вярващи и невярващи. Господи, помогни ни да оправяме себе си и домовете си и да очистим домовете си от всяка мерзост и сквернота. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти, славим и ти и те величаваме. Господи, молиме те и за този син на Марийка, сина и който я плъска и я бие. Вразуми го, докарай го до покаяние, защото се гори в пада, ако не се опомни. Моля те, открий му се на сън в нощно видение, да види какво зло върши, като посяга да бие майка си. Господи, смили се на всички Твои люди, наши брати и сестри, православни, католици, евангелски християни и адвентисти и води всеки един от нас да върви след Твоите стъпки. Господи, помогни ни да живееме в любовта. Помогни ни да ходим в любов. Слава да бъде на името Ти. Благодарим и Ти, Господи. Молиме Те за сестрата Минушка и нейните дъщери. Емилия и Кристина, Господи, невъзможното за медицината за Тебе е възможно. Смъмри тия демони, дяволи на шизофрения, освободи тия хубави момичета, развържи ги, Господи, освободи ги да бъдат живи и здрави. Молиме Те, смили се и за Николай, Господи, баща им. Моля Те, укрепи здравето и силите им, защото едва ми издържат, Господи, помилвай ги. Слава Тебе, слава Тебе, Господи. Молиме Те, благослови и освети домовете ни и близките и роднините ни. Благослови България, страната ни, опази от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Господи, ето идват избори, не допускай хитреци, лъжци, крадци да управляват България. Издигни, Господи, достойни синове на България, които да имат страх от Бога, които да обичат своя народ, които да не лъмтат за богатства, но да служат на народа. Господи, такива човеци издигни, които да бъдат канали за благословение на България. Слава да бъде на името Ти, благодарим и Ти. Поклон на името Ти, Свята Тройце, един Бог в три лица. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Ако има някакво друго видение. Мислех си за Левски, че свещеник Димитре от щатите е написал в интернет една хубава статия за него. Там как се е служил, служил. Отрезал се и косата, обаче си останал монах. Искали се да го наказва там вишите. Това обаче други път се застъпили за него и той пошел, пошел да, си, да си служи. Обаче по друг начин. Слава на Бога. Когато свещеника казва опрости греховете на твоя раб Васил, той казва не отче, дякон Игнати. Дякон Игнати. Сега летото аз го сънувах Лески на манастирчето там в долу Камарци. Около 3 метра. Може би коментираха това али, по телевизията. Левски е бил млад, здрав мъж, не може да не е имал любовници по манастирите там. Ето тия глупости се говорят по телевизията. И аз го сънувах 3 метра грамаден с тия четнически одежди, нали некви, но бяли. Е, легионер, той е бил легионер. Да, а човеците,
тия дето се разправят с него като джуджета. Това са. По телевизията нещо казаха, когато е вече си преминал, нали, бил известен, да. Питат, казват на Гина, за мъртвите раздават жито. А ти вика, защо не раздаваш за сина си за жито? Вика, за мъртвите се раздава за жито, а Левски ще бъде вечно жив. Така е. Сигурен съм, че Левски е спасен и при Бога, защото Исус казва, няма по-голяма любов от тая. Некой да даде живота си за другите човеки.